Добре, нека се потопим в един наистина завладяващ, но и често доста неразбран свят – този на изкуствения интелект. Днес ще се опитаме да разберем какво всъщност го отличава от нашия собствен ум. И ето, този цитат ни удря право в целта. Той задава основния въпрос, който ще разгледаме. Къде точно е границата между илюзията за разбиране и суровата реалност на изчислението? Сигурно се е случвало на всеки. Общуваме с изкуствен интелект и той просто звучи толкова разумно, нали? Причината е, че способността му да имитира човешкия език създава една невероятно убедителна илюзия за мисъл. Само си представете, пише поезия, дава отговори на суперсложни въпроси и звучи напълно като човек. Резултатите са наистина впечатляващи и точно те ни карат да мислим, че си имаме работа с истински интелект. Но нека видим какво всъщност се случва зад кулисите. Добре, време е да повдигнем завесата, да надникнем, така да се каже, под капака и да видим какъв е истинският механизъм. Тук няма магия, а само математика. И ето я голямата тайна. Всъщност, в основата си изкуственият интелект не мисли и не разбира. Той просто предсказва, анализира милиарди страници текст и изчислява коя е най-вероятната следваща дума. Всичко е статистика, а не осъзнато мислене. Целият процес, колкото и сложен да изглежда, може да се сведе до 3 прости стъпки. Първо, системата изяжда гигантски обем информация. Второ, намира статистическите модели в нея, кои думи вървят заедно. И трето, на базата на тези модели, просто предсказва следващата дума, за да сглоби отговор. Чиста механика, никакво разбиране. И това е, може би, най-важното, което трябва да се запомни. Той борави с статистика, не с смисъл. За него думите са просто числа и вероятности. Добре, след като вече знаем как работи, идва логичният въпрос. Какво тогава му липсва? Кои са тези фундаментални, чисто човешки неща, които просто ги няма в кода? Започваме с най-очевидното. Докато изкуственият интелект просто обработва статистически модели, ние хората търсим и намираме смисъл. Разбираме контекста, иронията, емоцията зад думите. Това води до следващата огромна разлика – мотивацията. Изкуственият интелект е просто изпълнител. Давате му задача, той я изпълнява. Няма собствени цели, няма мечти, няма желания. Нашето поведение, от друга страна, се ръководи от вътрешни ценности и лични стремежи. И тук вече навлизаме в наистина дълбоки води. Съзнанието. Изкуственият интелект няма представа, че съществува. Той е просто програма. Човекът, от друга страна, притежава самосъзнание. Може да се замисли за собственото си място в Вселената. И логично, без съзнание и без емпатия няма как да има истински морал. Той може да бъде научен да повтаря етични правила, но това е просто симулация. Той не чувства тежестта на един морален избор. Добре, това бяха малко философски неща. Но какво означава всичко това в реалния свят? Как тези фундаментални разлики се проявяват като практически ограничения на този инструмент? И ето ги черно на бяло. На техническо ниво имаме класическия проблем – буклук на входа, буклук на изхода. Качеството на резултата зависи изцяло от качеството на данните. А на концептуално ниво може да прави нещо много опасно – да си измисля отговори, които звучат супер убедително, но са пълна лъжа. Така наречените халюцинации. И стигаме до ключовия въпрос – защо всичко това има значение? Има значение, защото да му приписваме човешки качества е не просто грешно, а може да бъде и опасно. Този цитат го обяснява перфектно. Склонни сме да се поддаваме на един психологически капан. Тъй като говори като човек, ние автоматично му приписваме мисли и чувства. Важно е да помним, че това е просто ефект, илюзия, а не реалност. Добре, нека да синтезираме. Кои са най-важните неща, с които да си тръгнем днес? Нека запомним тези 3 правила. Първо, това, че звучи разумно, изобщо не означава, че мисли. Второ, това, че пише текст, не означава, че вярва и една дума от него. И трето, това, че дава отговор, не означава, че изобщо е разбрало въпроса. И ако има само едно изречение, което да обобщи всичко, то е това. Изкуственият интелект
симулира интелигентност. Той не я притежава. В крайна сметка всичко опира до нас. Вече знаем, че ИИ е просто инструмент. Невероятно мощен, да, но все пак инструмент без съзнание. Въпросът, който остава е, как ние ще го използваме отговорно. Отговорът на този въпрос ще определи бъдещето ни.